Hotspot. Hotspot. Здравейте, това е Hotspot CDTV. При мен са две много яки отличнички, как се казвате? Юлия. Петя. Добре, кои са ви любимците в X-Factor? Рафи определено. Какво ще му пожелаете? Ми, той ще спечеля, няма какво да му пожелавам. Може ли да говоря? Моля, гласувайте всички за Рафи, той е най-добрия. Вярвайте в него, в таланта му и най-вече в усмивката му. Той ще спечели, обичам те. Hotspot. Hotspot.